Когато работя в фитнес зала като фитнес треньор, клиентите там, а и не само тези, а и тези, с които работя онлайн, много често ми се оплакват, че когато им се налага да пътуват, трябва да се развалят диетата и това, че не могат да следват хранителния план или режим там, който имат. И аз много често им отговарям, че проблема не е в пътуването и в това, че то ги проваля, а в това, че нямат изградена структура и не могат предварително да си нагласят нещата така, че да работят за тях. И много често им давам следния пример, който и аз в момента правя и ще ви го покажа на вас. В случая на мен ми се налага да пътувам за 2 дни, събота и неделя. И това, което правя, е, че си приготвям кило и половина пилешко преди това, което ще го пусна след малко на Airfryer там отзад, да се готви. И по този начин това, което си позволявам с това нещо, е, че имам подготвен протеин за следващите 2 дни, без значение от това дали сядам някъде да ям или не. Дори да не го изям, аз като се превера в понеделник вкъщи, ще си го изям. Това, което това нещо прави за мен е, че съм сигурен в протеина, който имам за събота и неделя и ми остават само мазнините и въглехидратите да си набавям за деня, където в случая те са супер лесни за набавяне, защото те буквално може да ги набавиш от всичко. Лесни са за набавяне и можеш да си ги вземеш дори от всеки квартален магазин, няма значение, докато протеина е труден за набавяне. И това е единственото, което правя всъщност, което всъщност доста ми улеснява цялото ежедневие, докато пътувам, защото знам, че протеина е окей, въглехидратите и мазните може да си ги набавя от всякъде по всяко време. Всичко е точно.